възможно за нещо такова сега Джовани. Добри действия на Джовани. Антуан Конте сложи крака си току. Построена от Александър Любенов, очевидно вратаря на Локомотив София очаква по-скоро центриране. Вместо това удар на Джовани и добра намеса на Любенов, за да направи така, че Любенов... Алфа Конте. Ново подаване в наказателното поле. Отново Джовани. Пас към Ангел Лясков. Удар на Лясков. Намеса на Федерико Бариус. Право в обсега на Бариус бе изпълнението на Лясков. Извеждащи подавания към Дион или към Джовани. Евандро. Удар на Евандро, който преминава в страни. Изглеждаше много опасно това изпълнение на бразилския полузащитник. Се надяваме да разберем след края на срещата, както и най-вече ще успее ли Николай Костов да го използва в оставащите срещи до края на календарната година. Възможно за Локомотив Пловдив. Великолепно изпълнение. Последък Николай Костов не бе принуден да работи с толкова скъсена група от състезатели. И толкова редуциран кадрови потенциал. Рикардиньо. Топката му бе отнета, пада на тревата Рикардиньо, претендирайки, че е бил ударен в лицето от футболист в черно-бял екип. Хората, които се подготвят да влязат на игрището, са Ивайло Иванов и Кристиан Пешов. Междувременно възможност за техните съотборници, в частност Джовани. Хитро подаване от Илиев за Камдем. Отново Димитър Илиев, Джовани с левия крак стреля Джовани. Имаше претенции за засада при подаването на фланга от Димитър Илиев за Камдем, но такава няма. И вече Джовани. Конте в полузащитата с Димитър Илиев, а напред Георги Минчев. Шанс за Джовани. Бразилеца ще стреля ли? Не. Сега вече го прави. Неточно изпълнение.